shields, big fella. Ще се опитам в палас да убия някоя. Laying down smoke. Roger that. О, кой ме стреля? Моя ме стресна отзаде, как не го е срам? Котки. Тома кот. Още един. Другия ще е палас според мен. Или пък не. Ви се Good буклик! stuff. Нищо работа. We're on. Smoke. Дали няма да ме чакат сега палас? Според мен ще са въоръжени до зъби, ще сте ме. Правят да умиргам. Един палас.